Дизайн мисленето е мощен подход за решаване на проблеми, който може да се използва като метод за преподаване, обучение, за развиване на креативност, критично мислене и умения за сътрудничество. По време на етапа на емпатия ще се съсредоточите върху разбирането на нуждите, желанията и преживяванията на хората, за които проектирате. Този етап ще ви помогне да развиете умения за съпричастност и наблюдение. В етапа на дефиниране ще използвате изводите, до които сте достигнали през етапа на емпатия, за да дефинирате проблема, който се опитвате да разрешите. Този етап ще ви помогне да развиете критично мислене и умения за решаване на проблеми. По време на генерирането на идеи ще се научите как да формулирате широк набор от идеи и възможни решения за справяне с проблема, идентифициран през етапа на дефиниране. Този етап ще ви помогне да развиете креативност и умения да мислите иновативно. В етапа на създаване на прототипи ще научите как да правите груби прототипи на идеите си, за да изследвате и комуникирате потенциални решения. На този етап развивате практически и комуникативни умения. По време на етапа на тестване ще научите за инструменти и техники за събиране на обратна връзка от потребителите относно вашите прототипи и ще използвате тази обратна връзка, за да прецизирате идеите си. Този етап помага да се развият умения за сътрудничество и работа в екип. Разгледайте нашите безплатни обучения и научете повече за зелените умения през призмата на дизайн мисленето. Как да стигнете до тях, ще намерите в описанието на това видео.